Здравейте отново, брати и сестри в Господа. В това видео искам да прочета няколко вдъхновения от Святия Дух. Стихотворения ще ги нарека, защото дойдоха с текст, но без мелодия. Може и да са песни, не знам. Благодаря на Господ за вдъхновението, което ми дава тия дни. Те са от вчера и са вдъхновени от службите, от хвалението в Пампорово, в лагера от Пампорово. Първото се казва свобода в Христа чрез Духа. Имаме свобода чрез Духа, свобода в Христа, свобода в Духа, свобода в ума, свобода в душата, свобода в телата. Имаме свобода чрез Духа, свобода в Христа, свобода в сърцата, свобода в делата, свобода в мечтата, свобода в светлината. Имаме свобода чрез Духа, свобода в Христа. Това стихотворение е вдъхновено от молитвата на брат Данаил от Пампорово. Сутрешната на 4 август. Второто стихотворение се казва мобилизиран чрез Духа в Божията армия. То е вдъхновено от проповедта на 4 август, която проповядваше един брат от Швеция. Аз даже не му знам името, и брат Данаил превеждаше. Стани, светио, препаши се, стани, подготви се, призован си от Христа, екипиран си от Духа, мобилизиран си за война срещу врага в поднебесната. Стани, светио, изправи се, стани, въоръжи се, призован си от Христа в Неговата армия, екипиран си с Духа, мобилизиран за война срещу врага чрез меча на Духа. Слава на Бога! Третото стихотворение се казва Духът свят. То дойде като текст в мене чрез проповедта на пастор Пламен, която беше вчера на 4 август вечерта. Даже съм си записала часа 21 и 29. Аз имам велик учител. Той е моя вдъхновител. Говори в моето сърце и пише с моите ръце. Той е духът, пребъдващ в мен и извиращ от мен. Той е нежен и свят и говори с мен чрез тих глас. Избликва в мен като фонтан, изригва в мен като вулкан. Отприщва се като река и напоява света. Той е духът свят, който разпръсква своя аромат. Слава на Бога! Четвъртото стихотворение, което Святия Дух ми даде с нощи, когато си легнах и не можах да заспя, и пак часа съм си записала 23:39 на 4 август, се казва една душа. Една душа да спася, една душа да доведа до Христа. Това ми е целта. В мен блика радостта от мисълта за Спасителя на света. В мен блика радостта от мисълта за жертвата на Сина. За една скъпоценна душа е битката в небеса, в която побеждава Спасителя. В мен блика радостта от мисълта за Спасителя на света. В мен блика радостта от мисълта за жертвата на Сина. За една каеща се душа, приемаща Христа, цялото небе се радва. Халелуя! Слава на Господа! Бъдете изобилно благословени и вдъхновени от Духа.